Здравейте хора, добре дошли в днешния влог, който ще бъде просто някои видеа, които аз ще свързвам от миналата година. Това ще бъде нещо като микс, понеже влога не е нов. И така, тук си слушам индийски песни и празнуваме нещо празнуваме. Тоест няма повод без повод да празнуваме. Както и да е, тук слушам индийски песни. Да, тук е смешно, понеже аз си помислих, че майка ми снимате всъщност Да. И това е едно клипче, което аз казах на майка ми, че искам да ми направи, за да го кача в TikTok. И вижте колко готино се получи. И да, тук дойдохме да взимаме сестра ми от детската градинка. И както виждате, баща ми чака, но все едно. Ето е сестра ми, която чакахме и я взехме от детската градинка. И да, много е мирничка. Това е храната, която и взехме, понеже не е яла много от детската градинка и затова и взехме, за да яде по пътя, да се нахрани. Между другото, няма по-добра приятелка от сестрата, която имаш. И да, ценете сестрите си и братята, които имате, защото накрая те ви остават. Всички приятели, те просто в един момент изчезват, но сестрата или братът те остават. Както и тето и моята майка. И да, хора, това сме ние и моето голямо семейство. И да, тук си гледам грима, както и те. Алиша? Тук странно реши да си играе на това, Ела, времето извънете. И да, хора, както казах, ще ви покажа, просто ще ви покажа всички видеа, които реших да добавям, да ремонтирам. Ще ти вземеш шишето, Алиша. Които не са такива същени, просто са Не дърпай водата сега и там я пускай въгъл. миналия месец и просто така много смешени видеа са. Но както и те, тук просто снимам вънка как е тъмно, което е странно, но всъщност Ело прави малко долу. Ело чорапи лако. Алиша чорапи. Ето ни пак ние как си спинкаме, този път папи спинка и е толкова сладиче, когато спи, направено като копичком, животните са просто любов. И да, хора, вижте луната колко е красива. Хайде да не прекалявам, защото много не ме впечатлява луната и каквото и да е, но наистина си е хубаво. На камерата много не се лъжи. Все едно. И сега седих, че имаше един индийски филм, който се казваше Слънце и луна. И ви го препоръчвам да го гледате. На много хубав индийски сериал Слънце и луна. Целият влог, който сте видяли, това е настоящите видеа, които в момента ви показвам и които всъщност ги снимах днес. Да, отидохме да слопваме чип на и всъщност той е много силно момченце, понеже въобще не е плакал и просто треперваше, ама не е плакал, което направи много, защото е много силно. Вече се прибираме вкъщи, отиваме си, приключихме, свършихме се и се прибираме. Не можах да снимам още неща, понеже трябваше да държа ключето. И нямаше как да държа и телефона, трябваше да го наблюдавам и да се погрижа за него. И както и те, това са сегашните снимки, които си направих в колата и вкъщи. И това е